И така, днес, освен предизвикателството за 21 000 крачки, имах да свърша и друго нещо. Моя син от Испания си идва с приятелката си испанка и затова гледах да им подготвя разни нещица. Така, ето четките за зъби и пастата за зъби. Не е пастата за зъби, естествено. Ето и малката паста за зъби. Тя се води като път, само че с нея се изкарва доста време. А това беше слънцезащитния крем, че момичето се оказва, че има проблем на кожа. Да имаше нормална кожа, същата работа. Така, продължавам с зъбките да могат да си изплакнат стенцата и, много важно, конец. Когато дойдат децата, ще видим как ще реагират. За изпът да си имат кърпички на кои се сложи, за да се бършат. Ето едно сапунче. И заради чувствителната кожа на девойката от малките сапунчета, така те ще се извадят децата. Трички са. Супер. Така. Душ гел, който за чувствителната кожа е нещо невероятно. Утре ще получа лосиона и ще им го донесат, така или иначе сигурно още ще спи. Течното сапунче да си имат, който иска дезодорант, който иска рулонче. Така. Утре, понеже ще ми пристигне и шампуана за хидратиране, за сега им оставям за обем. Така, и като дойдат да се освежат с една хубава напитка, която е много и полезна. И моя син, мисля, че приятелката му, спортист е, активен начин на живот, така че този протеин мисля, че много ще му допадне. Благодаря за вниманието. Правил съм нещо.